Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Министър! В отчетите за дейността на Национален фонд „Култура“ за периода 2014-2016 се наблюдава драстично намаление на приходите, постъпващи във фонда на основанията, посочени в член 31, алинея 1 от Закона за закрила и развитие на културата, а именно от 54 672 лева през 2014 на 1640 лева през 2016 година. В цитираната законова норма се съдържат 14 източници за набиране на средства във фонда. Става дума за постъпления, събрани от наложени глоби и имуществени санкции, от платени такси за услуги, извършвани от културните институти, приходи от наеми, включително ежегодна целева субсидия, превеждана на основание параграф 32 от преходните и заключителните разпоредби на Закона за изменение и допълнение на Закона за хазарта, Държавен вестник, брой 1 от 2014 година. Питането ми в тази връзка е какви средства като размер са събрани през 2016 година на всяко едно от основанията, посочени в член 31, алинея 1 от Закона за закрила и развитие на културата, включително съгласно цитираната по-горе норма от Закона за хазарта, и кои са причините в Националния фонд „Култура“ за 2016 да постъпи толкова нищожен размер от тях? Благодаря. Благодаря ви, уважаема госпожо Йотова. Уважаеми господин председател, уважаеми народни представители, уважаема госпожо Йотова, във връзка с вашия въпрос ви предоставям следната информация. С размера на действително отчетените от съответните културни институти средства и на основание постановление на Министерски съвет за всяка бюджетна година се извършва корекция в посока увеличение бюджета на Национален фонд „Култура“. За 2016 година с постановление на Министерски съвет номер 361 от 16 декември 2016 корекцията е в размер на 65 723 лева. И е на следните основания. На основание член 31, алинея 1, точка 1, 50 на 100 от глобите по член 98В, алинея 2 от Закона за авторското право и сродните му права, наказателни постановления. От Централната администрация на Министерството на културата са събрани 31 649 лева. На основание член 31, алинея 1, точка 3, сумите по член 33, изречение 1 от Закона за авторското право и сродните му права, упражняване на правата при липса на наследници, от Централната администрация на Министерството на културата са събрани 8421 лева. На основание член 31, алинея 1, точка 10, 50 на 100 от постъпленията от таксите по член 4, алинея 2, точка 4 от Закона за закрила и развитие на културата. Държавните такси за извършване на услуги, за издаване на документи и дубликати в размери определени с тарифа на Министерството са събрани 19 635 лева, както следва. От Национална галерия 8630 лева, извинете, от Национален исторически музей 9585 лева и от къщата музей Панчо Владигеров 1420 лева. През цитирания период в бюджета на Национален фонд „Култура“, освен отгоре изброените източници, не са постъпвали други средства, включени в обхвата на член 31, алинея 1 от Закон за закрила и развитие на културата, в това число и на основание по реда на член 31, алинея 1, точка 15, други източници, определени със закон или акт на Министерски съвет, т.е. аз съзирам някакво разминаване в цифрите, които имате вие и аз. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин министър.